Така, чупете, да. Обаче, има си заздравителчета за ногти. Ето ги. Купуват си за начупване, за да не се начупват. Те има на кутиките им пише там, тя има още един, ама това е за горчиво ногти. Да, ако си ги гризеш, да... Да. Този не знам какво е, това май е 3 в 1. Да, 3 в 1 пише. Аз имам за бързо растение. Има всякакви същност. Много такова е. Един струва 2 лева. Добре, ще дам. И значи лакирваш с него отдолу под и си лакирваш лак. Обаче слагаш по-голям пласт. И никога не си оставяш ногтите без лак. Оставяш ли ги без лак, чупят се веднага. И моите са така. Веднага се чупят. Един ден ги оставиш без лак, чупи се единия, режеш всичките. Защото не можеш да ги къс. Ще ги дълги. И туто заздравители има, всичко има. Гледаш да ги пилиш да са разните и друго не знам. Друг. Чупета трябва да се срежат. Дали трябва да се лакират повече, по-голям слой, да станат по-бели, да не са тънки. И за тънки ногти търси, за тънки ногти. За да станат дебели ногти. Като станат дебели, няма чупване, брат, няма чупване. Отдолу си лакираш и отгоре лак слагаш. Към 2 слоя. Щом ще сложиш такъв, 2 слоя лак. Ай, че говоряш от тази слоя. И там. И пък си И майко. Те, ето.